Здравейте! Искам да ви представя малко клиниката, в която направих своята трансплантация на коса. Значи, аз дойдох от Франция, извърших проучване в интернет, консултирах няколко различни клиники, разгледах различни оферти, сравнявах, разбира се, цени като повече хора и след това отзивите най-вече от различните хора, които са минали през съответните клиники. Избрах Клиникана, защото наистина останах с впечатление, че качеството е много добро и на място констатирах същото. Клиниката ни прилича изобщо на болнично заведение, по-скоро на хотел. Всичко мина добре. Така, много е внимателен персонала. Бях посрещнат много добре. Всичко беше добре устроено от летището до хотела и после в клиниката. Всички са внимателни. Операцията като цяло не е неприятна. Има 2-3 момента, в които, разбира се, слагането на опойка и после накрая, момента, в който опойката почне да минава, се изпитва малко болка. Но като цяло всичко мина много добре. Резултата се надявам и от това, което до сега виждам, е обнадеждаващ. И така, препоръчвам на всички, които търсят подобен вид услуга, да прегледат добре форумите, да сравнят всичко и да имат предвид моето мнение, че съм доволен от престоя си в Клиникана. Мерси.